Здравейте отново! Тази неделя продължава с репортаж за инцидент, който е предупреждение към всички нас да бъдем внимателни, когато купуваме детски играчки. Възможно ли е балон да доведе почти до загуба на зрението? Отговорът е да. Следва историята на Ценко Цанов, който купува светещи балони за рождения ден на своята внучка. Един от тях сериозно травмира окото му. Как е станало това, разказва Бестеса Бри. На пръв поглед, обикновен балон вътре с малък светещ диод. Така изглежда предметът, който преобръща живота на Ценко Цанов. Датата е 23 януари. За рождения ден на внучка му семейството купува светещи балони от магазин в София. Балона представлява като всеки един балон. Надуваш го, преди да го надуеш, има едно парченце хартийка, което се издърпва, за да мога да почне да свети. След това го надувате и така. Вътре какво представлява? Като запалките има диод с три батерии. След рождения ден остава един неизползван балон. След около седмица внучка му го моли да надуе и него. В момента, в който го надувам, балона се пука и това нещо ме удря в окото. То окото ми беше черно. Беше станало направо черно. От скоростта на удара Ценко получава множество травми на лявото око. Следва консултация в София и операция. Първата операция беше премахването на самото перде, което се образувало от удара, и премахване на моята леща, понеже има разкъсване доста голямо. Та операция премина. Беше на 8 септември. Сега чакам за втора операция. Втората операция трябва поставяне на лещата да бъде. Доколкото знам от докторите, виждам на 20%. Това означава, че виждам като през няколко найлона. Значи виждам фигури, цветове, разпознавам тия неща, но не мога да фокусирам хубаво. Оперира го доцент Борислав Дъбов в столичната болница Света Анна. Лекарят обяснява травмата с голямата сила, с която диодът, макар и малък, удря окото. Операцията беше доста трудна, може би над час, час и половина. Възстановяването е сравнително добро, но при такива случаи винаги може да има изненади и може да има тежки последици не само за лещата, но и за ретината на окото. Доцент Дъбов смята, че трябва да има комисия, която да отсява опасните за очите артикули и да регламентира вноса им. Но въобще да не ги купуват. Може да ме намръзват търговците, обаче е така. Това е вредно. Или пък трябва да има комисия към Министерството, която да преценява всяко вносно нещо, като игра, която има досег децата до него, дали не е опасно за очите. Правим наша проверка и в голяма търговска верига откриваме светещите балони на цени между 4 и 10 лева. За да се избегнат такива инциденти, е важно и потребителят да спазва указанията за употреба и инструкциите на опаковката на всеки продукт, казват от Държавната агенция за метрологичен и технически надзор. Санкциите за нарушения варират между 250 и 1000 лева. Балона, ако се спука, детето може да глътне и целия балон, и диодчето, иначе от поражение от електрически ток никаква опасност няма. Диодът е на много ниско напрежение. Преди използването на един продукт, задължително четете инструкцията за употреба на български език. Ако няма такава, сезирайте ни, информирайте ни. Призива ми е само хората да не купуват такива балони. До сега не е постъпвал сигнал за балоните, затова и Агенцията по метрология не е правила проверки. Лъпче.